Говорим си с Ния Синчанова, която завърши на трето място на държавния турнир в Пазарджик до 12 години. Ния, здрасти! Как се чувстваш? Много добре. Как беше полуфинала? Много добър, с хубав мач направихме с Лора. Да. Кое ти хареса най-много от играта ти срещу Лора? Хареса ми това, че когато играхме, ние двете правихме много хубави точки, не се заяждахме, играхме спортсменски. Имаш фейрплей? Да. Добре. Как беше целият турнир от понеделника, както се казва, до днеска? Много хубав турнир, просто незабравимо преживяване. Всички деца са тук усмихнати, спортсмени и така. Организацията как ти се стори? Има ли нещо по-различно? Няма по-различно. Много е хубава организацията. Всички съдии са честни с децата, казват всичко вярно. Да. Добре, сега за тебе какво предстои? Сега ще играем с Аси и Рамона Алексева срещу Татяна Чушева и Юлиана Димитрова двойки. И предстоим да видим кой ще победи. Значи стискаме палци за финал. Мерси. Добре, а следващия турнир? Следващия турнир е тук пак, до 14. Аз също ще участвам. И да. Супер, Ния, благодаря ти много, успех ти желая. Мерси. За какво си мечтаеш? Да стана като Джокович, Надал, Федерер. Супер, това са все готините ни система, я? Да, най-готините. Браво, Ния, благодаря ти.